ще направя няколко леки корекции на това, което Жак каза. Не става въпрос за бойно куче директно, тъй като сега в съвремето под бойно куче разбираме нещо по-различно. Ние се опитваме да правим реконструкция на тракийски конник, където знаете, кучето е един от основните участници елементи. Също така и на конник от ранното средновековие. И затова като символ, емблема на нашата школа сме избрали мадърския конник. В древността кучето основно се е било използвало за война и за лов. И ние използваме опитваме се да реконструираме някои от тези елементи. Днес демонстрацията ще е отново от земята. Дъркан е на 10 месеца, съвсем млад. Може би помните неговия баща Лео, с който сме участвали тук. И затова, тъй като е малък тесен терена, за повече контрол ще поработим от земята. Това, което ще ви представим е едно общо послушание, с което ще се работиме пред вас. Вие ще участвате активно, тъй като това за него е един вид социализация. Вие сте от всякъде, отблизо, предполагам ще ръкопляскате и той няма да реагира, ще се чувства спокоен. След послушанието ще ви представяме основните оръжия стрелба, като той ще бъде с мене. Ще обстрелваме моя син Димитър и по команда ще го изпращам да захапе ръкав специален, с който той е оборудван. Това нещо ще го направим с схватка с саби, с бич и с стрелба с лък. Приятно гледане. Само нещо да добавя. Значи, когато работим с животни, винаги има някакъв риск. Жак каза, не е опасно. Нека обаче да сме много внимателни. Аз ще контролирам кучето. Спазвайте и вие някаква дистанция и питайте да не го. В смисъл такъв, не протягайте ръце, нали? В смисъл да имаме някакви правила за... Той сега ме пази. Гръб. И се движиме така заедно. Това го отработваме. Да не ме нападне някой. Иначе командата за това нещо е или стрелба, или между, така че да застане между двата крака, тъй като това е най-подходящото място, когато има сражение. Ето. Когато децата ходят на училище и се справят добре, им пишат частици. Ние възрастните, като свършим някоя хубава работа, и обикновено може да ни дадат и някой лев, нали, да ни получат. За кучетата, за живот, специално за кучетата, това са награди. И наградата може да е с храна, но за този тип кучета, знаете, това е белгийска малинуа. За играта ловни инстинкт е, може би, на първо място. Ние затова и ползваме такова куче, тъй като то като външност, като конструкция изключително много напомня на изображения от древността. Сухо, хрътковидно тяло, с вълча глава, изправени уши, има изображения, точно този тип куче. Няма друга съвременна порода, поне по моите представи, която може да издържи на това физическо и психическо напрежение, което имаме ние при нашите тренировки и подготовки. Тъй като работата с оръжието, битките с коня, много голямо натоварване. Белгийската малинуа е единствената порода, която има качествата по моите критерии да издържи. И това е нашето трето куче. Първия беше Аркан, който започнахме 2006 година. След това Лео и сега е Дъркан. Изключително важно нещо е кучето да бъде научено да пуска. Лежи. Пускането е много важно. Контрола, послушанието са много важни, тъй като ние правим демонстрация, ние не правим реална работа. Ако сме в древността или в някаква реалност, примерно армия, полиция и с това куче трябва да работиме истински, тогава бихме поддържали неговите инстинкти за борба, за лов, по-живи и няма да го мачкаме с прекалено много послушание.
В всички изображения и в тракийските изображения в Александровската гробница и по-късни, навсякъде кучето е с повод, включително и законниците. За да не се потиска прекалено много с послушание и да се поддържа неговия боен дух както за лов, така и за война. Основните неща, освен да застава, също така да може да седи от двете страни. И съответно тарата от другата с различни плати. Награждаваме. Важно е да може да сяда. Важно е да може да остава на място. Сега може да си представите какво е за не. Толкова много. Аз сега като говоря ще мълча. И сега ще направим битките. Трябва обаче малко да ни отворите място там. Застанали сте точно до сина ми, където ще се... Сега виждате партньорска борба, като кучето между краката на Токанов, както ви казах, се защитава и в следващия момент напада. Виждате как кучето реагира, когато той седна и кучето седна. Аплодисменти!
Ето го и момента на послушание. Той наличника разбрахте ли командата и той направи задържане на противника. Както и с коня, така и тук той ви показа изреждане на различни оръжия, като преди малко беше сабята, след това минахме към бича, работата на човека и кучето с различни оръжия през средновековието. Както той ви обърна внимание, кучето е боен другар, бойно оръжие през ранното средновековие. Ето виждате, кучето е взаимодействие с него. Ето противника се приближава, напада и беше нападнат от кучето, аплодисменти. Не го пускат, как ще го пускат. Той се стрелата да не се включи. Движение напред, назад, настрани, в синхрон. Обръщане и стрелба. И завършване. Хареса ли? Разбирате, че той е съвсем млад. Те първа предстоят нещата. Това са първи месеци на занимание и обучение, но сравнително доста неща сме постигнали и продължаваме. Ние като школа започнахме, всъщност се включваме в инициативите, които се борят за това хората да са по-отговорни към животните, тъй като Лео, който беше в разцвета на силите си, се отиде по един налеп начин, тъй като се оказа, че в България хората, които хвърлят отрова в градска среда и в дивата среда, са абсолютно се чувстват безнаказани и реално по никакъв начин не може така да бъдат санкционирани. Така че следете, трябва да има инициативи и ние като граждани да се бориме за това този процес на безнаказано хвърляне на отрова да се спре, тъй като разбирате, че това е абсурд. Това е предумишлено убийство. Ще се включим по-късно отново с демонстрация на основните оръжия от гърба на коня срещу нашия манекен, който много изстрада. Ще бъде поставен тук и ще ви покажем вече заточени оръжия, копие, сабия, меч, бич с реални поражения от гърба на коня. Благодарим. Много благодаря на Димитър Токалов и Димитър Токалов син. Изпращаме ги с аплодисменти, защото те наистина ги заслужават, тъй като работата е много тежка, работа с животните.